постоянно ни питат за подова настилка, облицовка, която отново да стане бързо, лесно и декоративно решение, което може да видите зад вас. Има слой против надраскване, така че за разлика от другите облицовки вече, които са зад вас, тук мостричките за пода, нали? Да. Те са приложими и за стените, но в нашото портфолио искахме да вкараме нещо, което да е приложимо и за подова настилка. Може да видите как... И тежко. Да. Това също е композитен материал. Да. Композитен материал е камък с полимери. За разлика от VPC облицовката, която е дърво с полимери, тук е камък с полимери. Ти е натоварено, нали? Да. 2,80 на 96 см. Какви са размерите? Като вече нали, при сифоните, да, там е малко по-сложно, защото всички от вас знаете, нали, ако примерно е централен сифона, тогава... Се режи на големи плочи, Да, може всеки да си го реже както иска. Нали? С да не е метал или е друг диск вече, да е диамантина ли са говорите? Моля? Фугата си е нормална, или с силикон, или с фуга за плочки. С диамантина за като за плочките ли са режи? Да.